Инициативите са насочени предимно към учениците от първи до трети клас, а целта е те да бъдат ангажирани с полезни дейности през лятната ваканция. От учебното заведение са изготвили образователна програма, която включва посещение на културни забележителности и спортни прояви. Първият учебен срок за учениците от първи до трети клас, както знаете, с новата заповед на министъра, свършва на 23 юни и ние във времето, което ни е след учебното време 31 май, сме предприели редица дейности. Те са предимно проектни дейности, занимания по интереси, спортни дейности, излизания, посещения на музей, художествена галерия и други подобни. Разбира се, имаме и допълнителна лятна работа с деца, които имат някаква нужда от компенсиране на знания, които са пропуснати по време на онлайн обучението, макар че те са много малко и такива деца всъщност нямаме по предложение на техните учители, а по-скоро желание на родителите, които биха искали нещо още допълнително да се работи с техните ученици. Учениците ще се включат и в занимания за ментална подготовка. Те ще бъдат проведени от специалисти на детски център Smarty Kids, който ще се включи в дейностите през лятото по покана на учебното заведение. Тук на място, в училище, където ще представи своето обучение по ментална аритметика. Смятам, че ще бъде много интересно и полезно за децата. Това е предимно за първокласниците на начално училище Свети Климент Охридски. За учениците от 3 и 4 клас имаме инициатива и сме в добри партньорски отношения с областния щаб на Българския червен кръст. Те също ни предлагат инициатива и децата така са желание приеха да се включат в нея и ще бъдат ангажирани, може би не цялото лято, но през месец юли. По време на съвместната работа с Българския червен кръст, учениците от началното училище в Кюстендил ще бъдат обучавани да оказват първа медицинска помощ. Инициативата е под наслов «Да помогнем на нуждаещите се».